нещо летно цветя. Глинеста почва е горния слой, в който се е корените на растения. Там има живот. Казвам се Божидар Емануилов и съм част от инициатива за градско земеделие. В момента сме в градината в Студентски град. Терена беше всъщност един незаконен паркинг. На него имаше 20 коли, имаше и много строителни отпадъци. Процесът беше доста дълъг. Ние наехме терена на 1 ноември. Покарахме два големи резервуара, с които събираме дъждовна вода. Всички сме се договорили, че няма да се използват химични торове, пестициди, така че храната, която тук се отглежда, да е чиста. Градинарството в града дава шанс и на градските хора да изпитат тази чиста радост от общуването с земята, от създаването на нещо, от търпението да дочакаш плод на своя труд и да се радваш дори и тогава, когато този плод е малък. Тук е че? Да. Там ли е? Само това ли е стекло? Но в момента не тече. Защо заля дъжд и го е допълнил. Работи системата, бе! За децата е толкова важно. Те в момента, който започнат сами да си отглеждат нещо от семенце, започват да ядат много повече зеленчуци. И това е начин да ги научим как да опазват планетата в последствие и да се грижат за нея. Тази възможност тук е наистина уникална не само за София, но и за цяло за големия град. Апелирам към хората да ни да помагат, каквото могат да се развие градското земеделие, защото това е един прекрасен начин да се върнем към своите корени, да можем да работим с земята, с ръцете си. Едно от най-важните неща е всъщност, че тук се формира една общност от хора, които си помагаме и се учим един от друг.